И здравейте YouTube потребители, аз съм ProGamer.bg. Сега ще ви покажа един много готин сервер, може и да ви хареса. В него играем един мой приятел, Здравко, и един учител по английски. Това ми е първоначалният клип, сега ще ви го покажа. Ето го, този ChoiceCraft, ако искате и да ви покажа IP-то, ето го. Това е IP-то. Нали? И това е IP-то, тук влизаме сега в него, той е за оригиналната Minecraft, това ще кажа аз. Това ми е първоначалният ми клип. Това ни е острова, тук ни е гората. Това са доста работи, това е моята къща. Трудно си купуват стъкла. Има една команда Market Listing. Ето я, това тук си купуваш работи. Тук втората страница. Яйцата струва 10 лева. Ще си купя сега, ама после. Тук пейдж трета. Има Ender, перла, саксия. Те са доста скъпички, защото това е Skyblock и трудно се намерите, затова са скъпи. Това не е спаунера. Ето сега ще убием малко крипърчета. Брате! Трябва да кукли, да се развием фермата. Така. Такива. О, още един. Така. Повече няма да убия. Тук там не е фермата, тук не е фермата за кокошки. Трудно се развихме, обаче сега в коментарите ще... Ако искате, пишете такова, нали, за някои други игри. Например, да ви помогна за Eurotruck, за нещо, за Tekitcraft, за една игра, за GTA 4, за Need for Speed, за други не знам, не се сещам, доста игри имам. И за Minecraft, питайте ме в коментарите. И това ще е от мен. Довиждане. Таковите, абонирайте се за мене и пишете какво трябва в коментарите. Довиждане.